първият световен феномен е Салар де Юни, едно от най-красивите места в Боливия. Салар де Уюни се простира на 10 000 квадратни километра и са покрити с блокове сол, които на места достигат до 10 метра дебелина. 10 милиарда тона сол, от които на година се вадят по-малко от 25 000 тона. На Салар де Уюни няма никаква растителност или животински видове. По бреговете се срещат само огромни кактуси. Въпреки това, всеки ноември в солниците известно време прекарват три вида розово фламинго, които все пак успяват да се набавят някаква храна. Приключението ни продължава в Норвегия, където стигаме до езикът на трола. Езикът на трола е скално образование в близост до град Ода в Норвегия. Представлява хоризонтален скален блок, издаден на 700 метра над Норвежкото езеро. Езикът на трола е едно от най-впечатляващите и повдигащи адреналина места в Норвегия, които бихте искали да посетите, ако имате път на там. При ясно време пред вас ще се разкрие изключително красива и незабравима гледка към долината, а ако имате малко по-специфично оборудване, може и да се хвърлите оттам и да полетите като птица. Нашето приключение продължава в Туркменистан, където може да откриете вратата към ада. Вратата към ада се появява в началото на 70-те години на миналия век при пропадане на земя по време на сондаж за природен газ при съветска геоложка експедиция. Така изглежда вратата към ада през нощта и така през деня. Учените нарочно запалват огромна дупка, за да предотвратят изтичането на газ. Въпреки че са смятали, че пламъците ще огаснат за кратко време, от тогава огъня не е спирал. Последната ни дестинация ще бъде Белоградчишките скали. Несъмнено, Белоградчишките скали са едни от най-уникалните природни феномени, не само в България и Европа, но и в световен мащаб. Белоградчишките скали представляват система от скални групи и единични скални разкрития. Разположени са по дължината на Белоградчишкия разлом в западния предбалкан на протеже 30 км. Преди около 230 милиона години в района, където днес се издигат Белоградчишките скали, се наслоили песъчливо мергелни скали. По-късно те били заляти от море, на дъното на което се отлагали пясък, чакъл и глина. С течение на времето тези материали били свързани от пясъчно-глинеста спойка. Така се образували Белоградчишките скали. Започваме с вкаменелостите. Вкаменелост е остатък или следа от древно живо същество. Изследването на вкаменелости от геолози и биолози е известно като палеонтология. Вкаменелостите са всички органични останки, следи или отпечатъци на растение или животно, които са били запазени в земната кора от отминали геоложки и праисторически времена. Както наблюдаваме в момента, добрите условия за образуване на вкаменелост най-често са морските басейни. Най-честият въпрос е къде могат да се намерят тези вкаменелости. Морският бряг е най-подходящото място за търсене. Вкаменелостите се намират най-лесно близо до брега, тъй като вятърът и вълните отмиват почвата и растенията и оголват брега. Следващото невероятно откритие са тези гладки каменни сфери, намиращи се в Коста Рика. Подобни каменни сфери са открити и в други части на Централна Америка. Никъде обаче те не са толкова много и с такова добро качество като в Коста Рика, където са около 300 на брой. Според мнозина те са съвършенни като пропорции и гладкост, което прави мистерията около създаването им още по-голяма. Стигаме до последното невероятно откритие от човечеството, което е първото злато в света. Нарича се Варненски некропол и местоположението му е във Варна, България. Варненския некропол е открит случайно през 1972 година при изкопни работи за поставяне на телефонен кабел в западна промишлена зона. Златните находки са с тегло 6,5 кг в общо 3000 предмета. Това количество многократно надхвърля всичкото злато, което е намерено от периода на каменно-медната епоха в целия свят. Интересен факт за двата златни бика от Варненския некропол е, че големият бик е с точно 3,14 по-голям от малкия.
започваме със срещата на Северно и Балтийско море. Това е мястото, където два водни басейна се срещат. Защо обаче тази среща е сред най-странните места на света? Отговорът е прост. Обикновено водните басейни се смесват лесно и реалната бариера между тях не съществува. Видимата връзка между двете морета е наистина невероятна и повечето хора го смятат за свръхестествено. Мястото, където може да се забележи сливането на Балтийско и Северно море, е в Скаген, Дания. В Скаген има малък плаж, наречен Гренен, на който теченията на двете морета се пресрещат. Дяволско море, наричано още Драконов триъгълник, е район в Тихия океан около остров Мияки, на около 100 км южно от Токио. Намира се в Филипинско море, близо до бреговете на Япония. И там, както и в Бермудския триъгълник, от столетия безследно изчезват кораби, а по-късно и много самолети. Получават се изкривявания във времето и пространството, както и други необясними феномени. Интересно е, че Драконовия триъгълник се намира точно срещу Бермудския триъгълник, който е разположен срещу положно от другата страна на земното кълбо. И двата триъгълника имат абсолютно една географска ширина и дължина. Последният световен феномен, който ще разгледаме, е древният подводен град Хиченг, Китай. Хичен е град, издигнат от династията Хан около 200 години след Христа и разширен от династията Минг през 14-15 век. В по-късните векове обаче градът е изоставен, като през 1959 година Хиченг е умишлено наводнен, за да се използва долината за язовир. В момента наблюдаваме как всъщност е станал големия взрив. Това представлява една малка точка с безкрайна плътност, която в даден момент избухва и се разширява във всички посоки. Материята се появява и започва да се събира под влиянието на природните закони, като гравитацията. Започват да се образуват галактики, планети и всичко останало, което можем да видим в нощното небе. Стивън Хокинг, който разказва в книгата си как достига до математическа теорема за началото. Според него Вселената е била безкрайно малка и плътна, като преди това не е съществувало нито време, нито пространство. Време е и да зададем въпроса какво е имало преди големия взрив. Отговорът е нищо. Времето е започнало с него. Нямало е преди. Това е началната точка на съществуване. Това, което гледаме в момента, е визуализацията на големия взрив. И сега може би много от вас ще си зададат въпроса, защо трябва да вярваме в големия взрив? Истина е, че човечеството и ние хората чрез сателити успяваме да доловим сигнал от други галактики. Пример за това е телескопа Хъбъл, който продължава да наблюдава различните галактики. Той открива нови и нови, но иска да ги разпредели според разстоянието до тях. Тогава открива нещо уникално. Галактиките не стоят на едно място, а почти всички се отдалечават от нашата галактика. Това означава, че галактиките, които се отдалечават от нас, някога са били до нас, когато е станал големия взрив. За финал завършваме с един много интересен факт. Смятам, че повечето хора знаят за тези стари телевизори, които се наричат аналогов телевизор. Предполагам, много хора от вас знаят, че когато ги включите, може да забележите ето тази картина с дразнещ шум. 1% от него се дължи на фоновата радиация на космоса, т.е. вие наблюдавате малка част от раждането на Вселената. Атлантида – изгубеният континент, който потънал в морето за един ден и една нощ. Първият въпрос, който изниква е – знаем ли къде се намира? В много книги и филми се говори за евентуалното местоположение на Атлантида.
Ако погледнем текста на Платон, той ни казва къде е бил потопеният остров. Текстът му гласи, че Атлантида е излязла от Атлантическия океан. По думите на много философи, Атлантида бил могъщ град-държава, който имал неизмерими богатства и власт. Той разполагал с толкова ресурси, че дори външните му крепостни стени били целите облицовани с злато и скъпоценни камъни. Разположен бил на огромен остров с прекъсна природа и плодородна почва. Ето и снимка на Атлантите. Преди 11 500 години на Земята паднал метеорит, предизвиквайки гибелта на Атлантида. Вследствие на това тя потъва на дъното на Атлантическия океан. Заради падането на метеорита, земната ос се изместила, което довело до драстични климатични промени. Спасилите се атланти се разпръснали по целия свят, разпространявайки историята за гибелта на Атлантида и предавали натрупаните знания. Жителите атланти първоначално били безсмъртни, но после живеели до 800 години. Те били светли, синеоки, високи около 4 метра. Те научили древните египтяни и майи как да измерват времето, да строят пирамиди и много други неща. Биолозите извършват друго интересно наблюдение. Змиорките от реките в Западна Европа хвърлят хайвера си в Сарагасово море, а не в родственото за тях Средиземно море. Това най-вероятно се дължи на факта, че огромната водна площ е била заета от териториите на континентална Атлантида. От древни времена хората са разказвали надеждите и вярванията си в легенди. Една от най-известните легенди е тази за Ноевия ковчег, за която научаваме от Библията. Книгата се казва Битие. Писана е няколко века преди Христа и представлява разказ за всемирен потоп, в който Бог унищожил живота на земята, запазвайки само едно семейство – това на Ной. Кой е накарало Бог да унищожи своето творение, човека? Кой е Ной и защо е избран от Бог? За всичко това можем да научим от Стария Завет. Според разказа, животът на Земята бил добър за хората и числото им бързо се увеличило, но те не живеели по Божиите закони. Всичкият грях и злото се разпространявали бързо и увлекли хората. Сред всички хора обаче живеел един пророк на име Енох, който не се поддавал на греха. Той предупреждавал всички хора да бъдат смирени и добри, защото Бог ще унищожи злите, но никой не го послушал. След смъртта на Енох живял само един добър човек, който се различавал от останалите. Той се казвал Ной и също като Енох настоявал хората да живеят по Божиите правила. Тъй като усилията на Ной не дали резултат, Бог решил да унищожи злия свят, но искал да запази Ной и семейството му, както и много от животните на земята, за да може те да дадат нов път на живота си след унищожението. По съвет на Бог, Ной построил ковчег. Това бил голям кораб, който трябвало да побере избраните хора, както и животните. Когато дошло определеното от Бога време, Ной, семейството му и животните влезли в ковчега. Бог затворил вратата и завалял проливен дъжд. Водната стихия не спряла 40 дни и нощи и земята била залята с огромно количество вода. Настъпил всемирен потоп. Злите хора се издавили. Спасили се само обитателите на ковчега. След няколко месеца водата спаднала, а ковчегът заседнал в една планина. Ной и спътниците му излезли от ковчега, в който прекарали цяла година. За благородност, че са го спасили, Ной пренесъл жертва на Бог и получил неговото уверение, че повече няма да праща потоп и да унищожава живота.
всички хора знаем какво представляват континентите, но знаехте ли, че преди много милиони години всъщност континентът на планетата е бил само един? Преди да започнем да разказваме за Пангея, нека видим как стоят нещата. Всичко започва преди 225 милиона години, когато е съществувал континентът Пангея. След разпадането на Пангея преди 150 милиона години се е образувала Гондвана на юг и Лавразия на север. Преди 100 милиона години континентите са започнали да се отцепват един от друг. И така до ден днешен, когато континентите са 7 на брой. Пангея е хипотетичен свръхконтинент, съществувал по време на мезозойската ера преди тектонските плочи да разделят съставящите я континенти. Смята се, че Пангея не е първият случай на свързване на континенти, образуващи един континент. Смята се, че свръхконтинентът Родиния е образуван преди около 1100 милиона години и че се разделя преди около 750 милиона години. Голяма част от този континент е бил съсредоточен в южното полукълбо. Единственият океан, който го е заобикалял, се е казвал Панталаса. Животът на Пангея е бил различен от днешния. Климатът е бил по-топъл и животът на животните и растенията е бил съвсем различен. Въпреки, че животът в бъдеще ще бъде различен, технологията ни позволява да пресъздадем как ще изглежда нашата планета след 250 милиона години. По това време се смята, че ще настъпи радикална промяна и тя е кръстена с името Пангея Ултима. Сега нека поговорим малко за тектоничното разделяне на плочите. През цялата история много учени се опитват да повторят как движението на континентите е могло да бъде от позицията на Пангея до днес. От различни изследвания е известно, че тектонските плочи се движат постоянно, тъй като са разположени над вискозна повърхност или мантия. Сега е време да разгледаме немският учен Алфред Вегенер и връзката му с Пангея. Този човек е изследовател, геофизик, метеоролог, който е известен като създател на теорията на така наречения континентален дрифт. Това е първият човек, който започва да организира идеите, че континентите са се движили много бавно през годините. Това движение никога не е спирало и днес е известно, че е причинено от конвекционни течения в земната мантия. Тази идея за движението на континентите е издигната през 1912 година, но е приета едва през 1950 година, 20 години след смъртта му. Цялата идея на Алфред Вегенер е дошла, когато той е погледнал атлас и се зачудил дали контурите на континентите съвпадат. По този начин той осъзнал, че континентите някога са били обединени. Сега нека обърнем внимание на огромната площ от океана Панталаса, който е бил около Пангея. Не се знае много за морския живот, тъй като в океана Панталаса почти не са открити вкаменелости. Също така в средновековната арабска географска литература това водно пространство е наречено обграждащото море. И сега за финал на епизода нека видим образуването на седемте континента. Всичко започва от мястото, където се образува парата, а именно котел. Котелът е помещение, което съдържа вода, която под нагряване от огън образува пара. След това тази пара, благодарение на тръбопровод, стига до цилиндъра на буталото. Там, благодарение на клапани, енергията на парата се образува в хоризонтално движение. След това, чрез специален механизъм, това хоризонтално движение лесно може да бъде превърнато в въртеливо движение. Идеята за парната машина идва от Херон Александрийски. Той е древногръцки изобретател, физик и математик, живял в Александрия, Египет през първи век. Неговата машина представлява една сфера, поставена над котел и свързана към него чрез две тръби.
Първата парна машина е построена през 1679 година от Дени Папен и представлява цилиндър с лост, който се издига под действието на парата, а после се спуска под атмосферното налягане след скъстяването на отработената пара. Сега нека разгледаме малко по-подробно буталните машини. С помощта на механизъм парата постъпва поред в лявата и дясната част на цилиндъра. Разширявайки се, тя задвижва буталото, което се премества съответно наляво и надясно. Уат продължава да доусъвършенства машината, като добавя възможност за въртеливо движение. Той създава механизъм от зъбни колела, чрез които движението в права посока може да бъде преобразувано в кръгово. Към днешни дни най-голямата акула на планетата Земя е бялата акула, но какво е имало преди това? Много преди бялата акула е съществувал мегалодон, който е вид праисторическа акула, обитавал океаните преди 2 милиона години. Неговите заострени зъби показват, че се е хранил с месо, най-вероятно от китове, големи риби и други акули. След голямото увеличение на снимката наблюдаваме мегалодон. В момента наблюдаваме автобуси, като всеки един е по 12 метра. Тук обаче мегалодонът се отличава с неговите забележителни 20 метра. Точната форма на тялото на мегалодона не може да бъде възстановена, тъй като най-разпространените останки от този вид са зъбите. Те са точно като на бялата акула, но са по-назъбени и по-големи, като може да достигнат до 18 см. Липсата на повече останки се дължи на факта, че скелетът на мегалодона е бил изграден от хрущял, а не от кост. Мегалодоните приемат за плячка всичко, което плава в морето – делфините, китовите, костинурките, рибите и други морски същества за тяхна храна. Те се хранят с абсолютно всичко, включително и своя вид. Теория за изчезване на мегалодонът е ледниковия период и по-ниските температури на океана. Мегалодоните обитавали по-топли води и поради неспособността си да се адаптират към студените условия, умирали. Изследователи изчислили, че охапване от мегалодон може да смаже малка кола. Това станало ясно след направено компютърно моделиране, което включвало структура на зъби според размера на челюстта. Лемурия е континент, описван като рая на Земята. Територията на мистериозния континент обхваща Африка, Мадагаскар, Индия и островите на Индийския и Тихия океан. Легендата разказва, че някога цялата суша на Земята е била един огромен древен континент – Пангея, разпокъсан с времето и останал с доста потънали под морското равнище части. И така, също като Пангея, Лемурия потъва. Според много теории, лемурийците били същества от напреднала извънземна цивилизация. Те живеели понад 1000 години, били високи по 4-5 метра. Легендата разказва, че подобно на Атлантида, Лемурия била погълната от мощен природен катаклизъм и потънала под водите на Индийския океан преди повече от 20 000 години. Малцина от оцелелите лемурийци се пръснали по планетата Земя и с това положили основата на днешната човешка цивилизация. Според теорията, лемурийците станали прародители на съвременния човек. Лемурийците първоначално били безполови същества и се размножавали чрез клониране. С течение на времето обаче се здобили с човешки органи и се разделили на мъже и жени. Американският учен Елис Силвър твърди, че човечеството е възникнало на Земята преди 200 000 години от различни напреднали извънземни раси.
Доказателство за съществуването на лемурийците са така наречените тихоокеански острови, където се вярва, че са живеели. Пример за това са Великденските острови, за които изследователи допускат, че са построени именно от лемурийците.